Здравейте, приятели на Slim Good Gaming, аз съм Иван и това е 17-ти епизод, точно като спре интернето, тогава ще ме звъннат. Ало. Да, даже няма да говорят. И това е 17-ти епизод и много играя Тръндамер, защото ми се играеш Тръндамер и много време не съм играл Тръндамер, и Тръндамер ми се играеш. Тъй като не ги почваме с 55 критикал. И да. О. Не, бъзикам се. О, да, кът не, аз ще танквам. Штрак, аз поди тук ще се регенва. Споко е. И да, това е гарен все пак. Трябва да играя малко по-дев. Ама поред вас ще играе ли по-дев? О, изпукал го. Ау, не дей, брат. Тос никът. Бре, тос, къде ми наби толкова с демидж, ако може да ми каже? О, ес. И трябва да се хелвам, ама аз, понеже съм лош, им се хелвам. И да, get wrecked, Гарен. И даже не го знам с какво играе. С кой играе това све? Гаренчо. О, той с телепорт играе. Бре, почвам да фарма. До сега не фармях. Просто гледа да взема. Мъчех се да направя фърст булда, ама не ми се получи. Ето го нашия приятел, ме. О, Мара е приятел. Искам да те шибна. Ела да те шибна. Ела. Ела да те шибна. Ела бе, штрак. Миньоните ми не го бият. Ела, штрак. Звънат ме. Ало, затворяха ме, да. Да, звънаха и ми затворяха, да. Гъджа, про. Добре, ти ако ми звъниш, ще ти дигна. Звъни. То си мисля, че на него скачам. Аз ще скоча. Защо си пуснах? Чакай, ало. И пак не говори. Чуваш ли ма? Чувам те. Човек, снимам и ти ми звъниш и си фейлнах тук вместо фото натиснах дъто и обърках се. И 2-0 съм. И ако искаш ма спектейтвай. Да гледаш как ги реквам. Ма спектейтваш ли? И пак ми бият игнора, о да. Веш ма спектейтваш ли? Между другото, да кажа на всички хора, дет ма гледат, почнах да играя Dark Orbit. Много яка игра. За един ден станах 10 левел. Бас идиота игра, с голи съм, имам всичките скинове без 250 000 и сега ще се надавам, някой ми писа. Да, някой да бе, пишете ми бе. Даже няма синвам даже, защото съм лош. Бре, Гарен ми играй, пък аз го изкъртях. Или толкова мой да играе Гарен. Споко бе, не ти скачам на тебе. То само беше момента да ме уби. Той не ме уби. Ма както и да е. Шо го изкарта? Штрак. Тъпа кула. Скача, би миньоните дет не трябва. Пак му филнах магиката. Ела. Уж Гарен кънтре май. Мале, взема лута, ще го скърта. Айде, приятел, до тук беше.
Ай, ела, бе. An enemy has been slain. Че за кого имам то султ, ако не да го използвам? Това е мой мейн чамп, човек. Да искаш някак да ме убиете. Мале, да свършваме, да играя с тебе. 3-0 съм, човек, 6-та минута. Да, не знам даже дали говорим. Говорим. Те, поне си на хората, които ми бяха писали. Ако не е друго. Исках миньона да взема. Сега видях, че идват миньони, заради тръгна да ги бия. Ай, моето момче! И не деве. Штрак. Ела. Мать, пис. Айде, де. Беше много надъхан. Штрак. Той е 4-ти левел, аз съм 7. Сега ще се хелна. И ми затворяха. Ще сила малко саунда. Не чак толкова. Ето е добре. Колко да се чува. Аре, пич. Искам да ми скачаш вече. Пак си помисля, че на него ще скачам. Хела ми спуйнта кръв, както винаги. Аре, пич, молете са. Дай, фелвай магиките, фелвайки. Сега пак ще се хилна. Той не ме би мене. Яша, бе. Дай. И тук не стана номера, макар. Дигни ли 6 левел, аз съм пътник. Не се пише ще. Бе, карай. Ти пока. Все пак това е Тръндамер Пауър и... Или стана пак. Ела, бе. На търят ще изкърта, човек. С 20 секунди ще изкърта на търят. Ай, мога ти скачам. Аре, бе, човек, прой се да му убиш, бе. О. I give you this kill. Не, просто не съм на бая време, не съм играл и съм забрал. Сега ще кажете лига не се забравя, ама се забравя. Жив съм. Перем. Откъм беше шанса, според мене. Пак ще изкерата си игра. Найс, меджунър. Мето.
О, яша е. Може да ме обърнат наистина. Има и такъв вариант. Цак. Их, как мой да го няма той. Цак, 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 цак. И просам във фарма, че да го убивам, бе. Ай, ще го убия. Цак, цак. Да, чувам правя квадрата. Айди, падна. Тъй, щом направи дъбъл. Ай, ще пушна малко мид. Да, сега докато няма никой, сега ли да идвам? Соло пушвам. Много си повярвах. Цък, цък, цък. Някой помня, че беше ми казал да си купувам лардове. Аз не си купувам. Да, то да. Против. Тъс тренува, тъс. Да. Точно тя не трябва да я тренува. Вай, не може да я. Вай, ще видна гарена. Майко! Не може да го уби. Айде, жив сам. Каре, ето и все пак майко, трипал до тук виждам. Ей, някой, може ли после в коментарите, ако някой е играл тая тъс? Кажи я, бе. Kindred да ми каже на улта и на колко секунди. На Kindred улта на колко секунди. Много ме интересува. Их, яша е. Къде да взема систе? Тъй се сега всичките на топа. Право спрях. Не, ако бях тръгнал да го бия. Иши! По-рано. Чувам се на топа аз. Как се минах?
Те са пре. Има 60 де пък никой не би. Чи да. Да не ми дойдат при мене сяч. Тогава става лошо. Гарана го видях там. Става въпрос, аз ще му скоча на кула, ще го убия, ама. Цак, цак, цак. Уха! Колко са тук е? Не стана. Стига бе, който е 5-3. Вай. Кому правиха се? Карай, сега ги побърквам ги. Малко тъпи грешки взех да правя, ама... Както и да е. Да. Супер да. Някъде да не супер. Ей, тос... Джангъл е много шиман. Тиндре. Ай, ще хелпна на нашите. Ай, ще ги и такова. Ще им хелпна. Фърст дрейк нашето е. 2 на 2. 2 на 2 ли сме? А бота и ми да. Аз натам тръгнах. Так, ако направя... този скин аз го имам. Тъй този скин, кой го няма да има? Аша тигре. Аре бе, хелпнече бе! Про! Is... No. Аре бе, нуб. Аре бе. Да, то Ани тъй се убила. И аз след едно време само че ги убил. Не са получаш. Ой. Нула хелп. Аре бе. Има един мид дет. Ко се занимавам с вас бе? Ще имам покая аз. Шефа на боса на мафията. Имам покая аз. Само малко фарми трябва. Между другото почна да играя Трандамер с Юмумо. Много опнато. Не мога ма пипнат. След това сайта ми скупувам Юмумо. Тук има Ward. Така има някой. Гелбър, да. Един по един. Тъй. 2 за 1, пак добре. Тъй. Сега си купувам Юмумо. Аз пък Юмумо. Бай, чуете ли ма пиралти? Гуинс исках да кажа. Да, аз ви избих най-силните, оставях ви най-лесни. И Моргана. Щупи го. И хелпни на Моргана. Штрак. Компа е, приятел. И Моргана ще оцели. Дека смет. Ето! riotbooks.com. Да, Диана First Game 100%.
Айде, цени къв демиш ни би на тарет. Чупим ги за сега, ама за сега. И tu някакъв супер мега ултра квадра пента момент спик. Ултра квадра мега... Какви работи прикавам? Супер квадра мега пента гига про съм чек. Нямам фарм за спря да фарм. Тай, разсилайте ги. Малко си пушна лина. Трябват парички сега. Ще кажеш, че айде се игра, че ми трябват парички. И... При мен е да. Всичко ям. Пушвам тука. Ой да. Видях ги бе, споко. Стига бе. Аз съм кьорал. Сега си чуям надолу. Ате измити дрик. Наш ли наш? Гадже. Колко ми трябва? Той 1900 нищо бях. 1925. И старах 50 пари. Че нищо ми трябва фарма. Гадже е. За да ма радва. 1900. О, да знае марето. Я виж някой сред има ли? Няма. Има ли сад? О, няма сад. Гадже джунгъл. Никой няма. 1900 и рекалвам и съвръщам и да. 1900 нас колко е? 1000... Пушайте там. О, ела човек. Да, прецаках съм малко. И после да ги прецаках. Да, и тъз винаги ми го пуска, когато не трябва. Бе, гъджа. Трябва да знаете, и това място е много яко за лард, човек. Всичко виждаш. Убиваме те си и рекалвам и ги чупим после. Бам. И бак. Цак. Сега ще ви покажа за кой го играя с Гуинс. Много опе. 42. То да, 40 маз. Че имам 2 АП? Не знам. Ай, добре бе. Я ви го вземам. Добре, това никой ли не го взема? После то такъв демидж би. Сериас. Атак спида. Вали изкъртя ги сега. Не мога ма пип на... Нали го... И то по джунгъла трябва да го би. Карай. Нищо не е станало. Сега ще ни убият. No, my minion! Сега ще се отмъста за миньончето. Так, спида. И тъс фарма иска да вземе. Но аз съм лъж. Не го давам. Този фарм. Дай, фигните ги да ми е по-трудно. Абе, сектира! И тук сте право до Nexus. Яша е. Добре, тъс направи едно хубаво нещо. Не, те няма стане както си мисля. Така. Така.
Така. Днеска... На-то. Както и да е. Малко си отслужним нещата. Малко демичта е 30 и тока даде още 35, 73, 4, ама 33 прави 7. 3-3-6. И скърпвам. И гаджа. И дъбъл кил. Джа. Ха-ха, сад. Между другото съм си изгубил гласа си изгубех тези дни. Направо ходехме на една екскурзия, закараха на Втрявна и си изгубил гласа. И сега в момента за той горе толкова странно. Врата му болеве и изпълнения от класа бяха на тази екскурзия. Цак. Ето има лопнато за тимфайт, майко. Не, те ще си играе. Майко, който ми дойде сега, братли, го изкъртваме, но в едно с Гуинсо няма шанс. Няма. Тята с 5-3 стъна има, 2 стъна има, аз и Рамбо 85-та кръв да съм 0 демидж. Както и да е. Сега ги почвам. Аз те една игра викаме, сега ги почвам и някакъв пак пърснат имах. И начупеха. Тоест не е ли цели скюни или на бийно... Гарена са фидно. Гарена е... Аз съм тук после. Опа. Гарена е... Гарена. 8-7. Като е по-опната като са фидно. Май. Не знам. Бррр. 450. Добре. Дрейка, уърдните. Ей, ще изям тъс. Чай има фарм. Хо. Ах, дай ми големия кони. Така. Там съм... Аз ще го направя солко става въпрос. О. Сега ако ми стане, но... Не. Какво ми става, бе? Никакви... То главата му боли днеска. Главата му боли... Глас нямам, гърлото му боли, болен съм, бе, направо... Не, хубаво заради вас. Заради моята аудитория, винаги. Бе, защо? Ай, нищо някак. Да, нашите са никакви... Да, аз съм 17 лева, аз. Че малко дигам 18. Чум ги пушна се. Ко си играе? И... Право, едва гледам температура, имам... Сигурно трябва някой на училище, ама ще видим. Съм толкова добър ученик, който има само едно извинено отсъствие. Съм си казал...
Маринче. Ты знаешь, какво прави? Бре, ако не беше ми го и къснала, чек. Бомба ще издела. Живи и здрави. Иш. Ало. Ало, ма няма никой. Звънат ми, да и да. Нищо ли няма тук е? Няма такова са хилно. Добре, и Анито е много тъп чамп, Гарен е много фри чамп. Да си пишем да си играе лига. Станава са Гарен. Ооо! Анито, майко е нов 5. Абе, чакай спушим тук ни бида пък. Изкъртял. Штрак! Има стън! Стънна, край. GG will play. Така. Той скъде скочи. Чакай, си изхъби там улта. И аз да имам улт. И мана и всичко да имам. Аз пък мана да имам. И сега пентакила. Няма бе, ти 5 в 1 скачам. Ба! Кажи, че съм фул билд ли е? То светля ми трябва. Дев. Да, как се напускаше разговор? Чакай. Да. Дискусия. Напусни. Цак, цак. Айде. Ма търсите паричета с дискусия. О, топа е мой. Топа е... Уа, видяхте ли ги миньорите? Тук ще я да мина, те откъде. Виж, връща. Чуме топа. Я шая, курти. Добре, всякъде мога да пушна, аз не ми проблем. Сега ще пушна от някъде. О, култонотко. Да почеша и отивам in the bot. I go to bot. To къса the kill. Ама е много далече. Много къса да кил. Чао. Абе, петимата сме. Не може да набутнат. Шан. О, не. Какво правиха тия след? Добре, няма ТДЦ и няма джунгъл. Сега не е момента. Аз големия да си взема пък. Бре, всички има ли един да ма послуша? Ми интересно. Гуинсоват. The power of Гуинсо. Сега ако ми кажете, че ще паднем... Си пушна аз топа, ми мърна главата. И големия старах. Цак. Тъй, там са 4 май, да. 5 са вече. Аре бе. Дай.
Какво? Респект. Нашето ръце ги побърка. Аз свалих двама. Ей, се гъджа, брат. Гуджо, тем. Взем стои никакъв шанс вече. Атка. Това колко беше за... Ей, това ми е фул билда. То аз горе-долу. Лъпам-пам, пам-парарам-пам-пам. И сигурно ще от епизодът за този път. И ако ви харесало как играя, може да се абонирате. Чакай, къде бързам? Сега само обръщат човек. Да, сега че казах обърнете, не те да има да не обърнат. Искам да направим 5 дрейка. 4 минути. О, взема. Ко ще си играе? Те там се пушнати. Какво правят наши миньони? 3 минути може ли ги издържим да видим? Йок джангъл. Уин? Да бим ли? Коткайте им. О, фрикил. Чао. One-shot. Ида с бригадата обаче. Бригадата голяма. Всеки бие кът за двама. Цак, цак, цак. Иш, я шале. Аз нека да ги уаншотвам. Цак. Трипала ми, въй. И харесайте, ако съм ви харесал как играя, абонирайте се, дайте палец нагоре или палец надолу, което си изберете. И предлагам, това е всичко, и предлагам, какво предлагам? Това е всичко този епизод, до следващия път.